Здравейте на всички! В този видеоклип ще видим защо и как въздействието и видимостта са важни. Първо, на разположение с различни методи и ръководства за определяне и анализиране на въздействието на вашите дейности, тяхното съответствие с нуждите на целевата група. Ръководството за разработване на логическия модел може да ви помогне да изберете някои показатели за проследяване на вашия напредък. Например, ако искате да измерите въздействието върху общността, можете да използвате количествени показатели, като например броя на подобни инициативи, разработени от други екологични организации, или броя на новите онлайн екологични общности. Качествените показатели включват ниво на самомотивация и чувство за отговорност, нива на ангажираност, концентрация, здраве и екологична осведоменост преди и след дейностите. Можете да анализирате проекта си последния начин: вход, изход, резултат, въздействие. А сега да опитаме. Като имате предвид проекта и целевата група, млади хора, можете да измерите въздействието само като отговорите на тези въпроси. Входящи данни. Какви ресурси са ви необходими? Резултати. Какво ще постигнете? Други резултати. Как ще подобрите положенията на целевата си група? Въздействие. Какво искате да промените на социално ниво? Ако проведете оценката от самото начало на проекта, ще разберете по-добре какво се случва, а в края ще можете да измерите какво всъщност се е променило. За да постигнете социално въздействие, дейностите трябва да отговарят на нуждите на целевата група и тя трябва да участва. Всяко подобряване на уменията, информираността, чувството за отговорност им дава възможност да променят поведението си и условията си на живот към по-добро. В крайна сметка, вашият проект може да допринесе за решаване на социален проблем или за промяна на социално поведение. Фокус групи, интервюта или дългосрочни проучвания могат да бъдат полезни инструменти за извършване на оценка на вашия проект. За да можете ефективно да комуникирате за младежките си дейности, е важно да познавате основните принципи на комуникацията. Като направите действията си видими и достъпни, е по-вероятно те да бъдат забелязани и последвани. На първо място, трябва да си създадете комуникационен план. Това са някои от техниките за популяризиране, които трябва да се използват за постигане на видимост. Получете уникална визуална идентичност. Лого, сайт. Публикувайте често и бъдете последователни в социалните медии. Включете се в онлайн общности. Създайте целева страница за вашия проект. Увеличете видимостта си в социалните медии с помощта на реклами в Google. Изпращайте персонализирани имейли и бюлетини. Комуникацията ви трябва да бъде интерактивна, оригинална и емоционална. Хората искат да участват в по-голям проект, да преживеят емоционални преживявания. Например, когато организирате онлайн среща, трябва да изпратите персонализирани материали на участниците и да посветите част от срещата на въпросите на аудиторията. А сега нека видим какво можете да направите. Първо, създайте кратка презентация за дейността, която искате да популяризирате. След това си представете как можете да популяризирате този проект, като вземете предвид целевата си аудитория. Младите хора. Какъв е най-добрият начин за популяризиране на вашия проект, можете да отговорите вие.